Здравейте! Тук искам да разкажа за това как си направих пейка за извършване на упражнения по метода на Пайдала-Джин. Ето тук ще покажа книгата, която е за този метод. В момента я има. Аз от може би 10 години страдам от проблеми с гръбнака, дискова херния и така нататък. Опитвал съм различни методи. И иглотерапия, и масаж без лекарства, и с лекарства. И даже тази година, преди да видя този метод, бях в една американска клиника. Аз докато говоря ще показвам всъщност да се види, че в това, което съм направил, няма нищо особено. Просто съм използвал една холна масичка и една гредичка с една дъска. Гредичката съм е закрепил с 2 коларски винта, а дъската е взета от тук, от тази секция, където е телевизора. Беше по средата и сега вече се появи тук на тази масичка. Исках да кажа, че преди да чуя за този метод, бях в една американска клиника за гръбначни заболявания, които работят много сериозно, имат много апаратура и много ми хареса там. И почти се бях съгласил да платя една доста голяма за мен цена. Аз съм пенсионер и явно трябваше от това, което имам като влог, да употребя някакви средства, и то доста значителни. И след това чух за този метод. Този метод ми харесва в момента, това не му правя на него реклама, а ми харесва идеята, че тук сам работиш върху себе си, може и с помощ с втори човек, но без използване на лекарства, без операции, без нищо. И поне по отзивите, които виждам в клиповете в интернет и така нататък, има доста добра успеваемост. Тук този колан, който се вижда, е някакъв колан от шлифер, който мисля да използвам да си привързвам крака за дъската, когато го вдигна. И това няма нищо особено. От тази масичка съм махнал средната част, която е една рамка с 3 дъски, които се разтягат, за да може масичката да се удължи. И това е, което исках да кажа. След, може би, 2 седмици ще се опитам да направя клип за това, какви резултати съм получил от приложението на този метод. Благодаря.